os tempos que nesse momento. Well, if you can see her, just tell her it's important. Kuit va bebedet pitko. Esqueça puteiro na kovat. Kuit va bebedet. Ja, neska bava Marta sta ni tati da te snima s Martin insta. Ja spi. So anke. Como snimaš mene? Откъртиш му мама оградата. Махни бибата и пей. Старай се да пей. Махни бибата и пей. Я махни бибата и пей, мамо. Махни бибата и пей. Махни бибата и тогава пей, ще бия, ма. Махни си бибата. Ще ви ти фърла бибата. Ще ти фърла бибата на хлебарките. Махай вина. Дай бибата тук. Дай бибата му. Аз ви че ще ви напива, моля ви се. Махни си бибата и пей. Колко те обичам. Пей колко те обичам. Айде пей. Пей, пей, пей. Дам си 10 лева. Дай бибката. Дай бибката да е. Айде пей. Да няма да пей сега. Колко те обичам. Махни си бибата и пей. Гадно, същество дебело. Що ти се биш с камерата ти? Да. А чакай, че гледам, че имам интересен. Само да дръж така. Искам да я им. Мандари не иска. Не, че ще капи по леглото да гледай какво прави сега. Сладка и добричка, как да кажа, мамо, колко те обичам. Махни си биберонта и пей. Ще ти взема бибата. Дай бибата.